Получих паника атака тогава от стрес и си казах, ма аз как ще представям България, това е супер голямо нещо. Защото всеки се труди, всеки работи и никой не осъзнава колко пари стоят зад един проект. Аз се бях отказала, честно казано. Това ми даде така крила и надежда, че може би ще се получат нещата. Добре дошли в подкаста на Сердика Център. Аз съм Лора Добрева, ти гледаш Искрено твоя. Днес на гости ни е Виктория Георгиева. Здравей! Здравей! Много се радвам, че си тук. Откъде идваш сега? От вкъщи идвам. След една скоба пред блока ми. Но всичко завърши благополучно, така че много се радвам, че съм тук. Аз също наистина. Няма как да не започна с това, че както ти споделих, ти си наистина един изключителен артист на световно ниво. Какво е за теб да си най-стримвания български изпълнител в Spotify? Ами за мен това е мечта, постигната и се надявам да се задържи по този начин, защото много усилено работя в тази насока. И най-хубавото за мен е, че все повече ме чуват в чужбина, което е целта на моята работа, да изляза извън България, да прославя България, ако мога така да го кажа. И не само аз, разбира се, и повече артисти, колкото се може. А странно ли е за теб, че може би си по-разпознаваема дори в чужбина, отколкото в България? Малко ми е странно, да, честно казано. Иска ми се в България да... Аз мисля, че ме разпознават хората, просто или се притесняват да дойдат при мен, или го има малко и това, че тъй като не правя музика на български, малко ме гледат така от по-накриво. Може би някой не предполага, че си българка всъщност. Може би си мислят, че просто харесват музиката на Виктория, което може би просто смятат, че си от някъде дошла и тук. Да, случва ми се и някакви хора да идват и да ми говорят на английски или пък да ми пишат на английски българи. И аз съм такава, ама говориш ли български, защото... Рязвам си от тук. Предполагаме, защото пееш по-често на английски. Всъщност, мисля, че от самото начало на кариерата ти избираш по-скоро да пееш на английски. Ами не, аз в началото бях при Графа. С него работихме 2 години и там правих музика на български, но не бях автор на парчетата, които изпълнявах. Съответно, не бях намерила още себе си и това, което искам да правя. Но откакто бях на 12 и започнах да пея, винаги английската музика е била нещо, което съм искала да изпълнявам и да правя и да творя. Просто защото английският език е универсален, абсолютно, айде не всеки човек, но 90% от населението в света знае английски език. И така много по-лесно можеш да достигнеш до по-голяма маса от хора. Със сигурност това е един двигател, който по-лесно те достига и до нивата, на които ти си в момента, защото всъщност съвсем наскоро ти подписваш и с Warner Music, което е голямо постижение за артист като теб. Разкажи ни повече за пътя ти всъщност до там. Ами то е много турбулентно цялото нещо, но съм много щастлива, че те повярваха в мен, защото точно беше в един такъв период за мен много странен, където се чудих какво да правя с живота си и кариерата си, тъй като в България се усетих, че съм стигнала един таван и просто хората не се свързват с английската музика така, както на мен ми се иска. И точно тогава бях изкарала една песен, Whatever се казва, и те се свързаха чрез моите партньори в Fame Music, тъй като те са представители на Warner за България. И те просто се свързаха и искаха разговор с мен. И извъннаха и аз бях супер стъписана. Няколко човека така гледат супер сериозно и питат, какво искаш да правиш с кариерата си, която ти разкажи ни за себе си. Аз съм интроверт. По принцип ми е много трудно да отида и просто да седна и да говоря за себе си. Аз говоря чрез музиката си, но и така да седна и да разправям, наистина ми изисква много усилия. Не, ще те разчупим също пак. Значи сме те изкарали пак извън зоната ти на комфорт. Вече посвикнах, честно казвам. Но тогава за онзи момент, преди 2 години, бях супер така шокирана и си викам сега какво да им говоря на тия хора, да не кажа нещо накриво. Но пък те с времето първо ми бяха дистрибутори само. И от тази година, от началото, всъщност решиха да ми предложат сделка, която вече ме направиха техен приоритетен артист.
Поздравления. Благодаря. За Полша и следователно в момента се опитваме да пробием и по-натам и към Англия. Ох, наистина поздравления за това и пожелавам ти това да се случи дори още по-бързо, отколкото ти си предполагала. Надявам се, благодаря. Предполагам, че пътят ти не винаги е бил лесен, в крайна сметка. Сега е по-лесно, когато имаш вече успехи, имаш гръб, имаш опора, система. Но кажи ми, през цялото това време, какво те държеше мотивирана да не спираш и да не се отказваш да преследваш тази мечта? Аз това си говорих с моя най-добър приятел, че... Това може би е единственото нещо, което съм хванала и го държа супер здраво и не го пускам. Каквито и трудности да идват в живота ми, каквото и да се случва, винаги оставам вътре в музиката. Просто е нещо, без което не мога да живея. Тя ми е двигател и някакъв вид изцеление. Докато всяко друго нещо, с което съм се захванала, правя го примерно 3-4 месеца до половин година и после го захвърлям в ъгъла. Това, което ме държи, е любовта ми към музиката. Аз не си представям да правя нещо друго, освен това. Чувствам се като супер безполезна, ако трябва да правя нещо друго. Ами, това си е твоето нещо и щом си го намерила, трябва да стискаш здраво с зъби. Това е. Всъщност, историята ти минава през X-Factor, където разбрах, че всъщност 3 пъти си ходила на кастинг преди да те допуснат реално до сцената. Какво би казала на хората, които в живота си се намират в етап, в който нещо просто не им се получава от първия път? Много често в такава ситуация ние сме склонни да се откажем и да си кажем, бе, явно това не е за мен. Аз се бях отказала, честно казано, защото след третия път много се разочаровах и си казах, добре, явно не му е времето или пък явно не ставам, не ме одобряват и това е. Но имаше, нали, четвърти сезон тогава, бях на една сватба, бяхме поканили да пея там на моя близка позната и много се вдъхнових и на следващия ден беше кастинга предварителния на X-Factor и майка ми звъня, казва, моля те, отиди, пробвай последно. И аз викам, въобще не ме занимавай с глупости, няма да ходя там пак да се разочаровам. Обаче след тая сватба, тя беше до 6 сутринта, аз си легнах за 2 часа. Ти се шегуваш. В 8 часа сутринта се събудих и си казах, звъннах на майка ми и викам, къде си? Какво правиш? Тя каза ми, так му станах така. Викам, оправяй се, отиваме на X-Factor да се пробвам. Нито се бях подготвила, нищо, имах една флашка от сватбата с песни. Просто отидох там, бях си забравила личната карта, те казаха, че кастинга приключва, без лична карта не може. То беше направо една страшна въртележка, но явно е трябвало да бъде. И в крайна сметка просто изпях Марен Оли на Адел от флашката. Mm-hmm. Тя беше първата ми песен за сватбата. И си викам, добре, това ще изпея, какво да направя. И те ме харесаха и така. Не мога да повярвам наистина. Какво бих казала на хората? Да не се отказват, колкото и клиширано да звучи, но винаги, ако то трябва да бъде за тях, ще си намери пътя и начина. Колкото да се случи. И да е странен и нелеп понякога. Да, абсолютно. А сега какво би казала на твоето 15-годишно аз? Не знам какво бих и казала. По-скоро бих, ако имах възможността така паралелно да погледна нещата отстрани, да се прегърна и да си простя за някакви неща. Защото аз винаги съм била много, много критична към себе си. Доскоро дори така се връщах назад във времето и си пак продължавах да се критикувам. Колко зле съм изглеждала, какви лоши неща съм правила според мен в моята глава. Те не са били толкова зле. Просто съм била тинейджър и така нататък. И бих се прегърнала и бих поискала прошка по-скоро. И да си кажеш по-спокойно, че всичко е наред и накрая не трябва самата ти да си hard on yourself за нещата, които се случват. Всъщност много често хора като теб, най-големия им критик са те самите. Това спирало ли те за някои от нещата, които си искала да направиш? За много неща ме спира. Спрямо ме е за това да се развивам, примерно да танцувам, защото съм си мислила винаги, че не мога да го правя. До ден днешен си мисля, че съм малко дърво, но нали... Вече ти се налага. Мисля, че всеки може да се научи, стига да положи нужните усилия. Както и за актьорско майсторство, за това да свира на инструмент. Винаги е било някакво ти не можеш, но то ми е било и насаждано от външния свят от други хора и с това се боря да го изчистя и съм
по средата на пътя съм, честно казвам. Доста по-добре се чувствам отпреди. Радвам се да го чуя. Сигурна съм, че в живота ти има и хора, които много са те подкрепили. Абсолютно, винаги са вярвали с тях в теб и че без тях е нямало да стигнеш и до тук. Разкажи ми всъщност как след X-Factor се случват нещата и с Евровизия. Няколко години по-късно всъщност те канят да представляваш България на този световен конкурс. Хващаш COVID вълната обаче и всъщност нещата доста се променят период. И там. Да, ами с Евровизия нещата се случиха пак така много като гръм от ясно небе, защото то нямаше точно. Ние нямахме Евровизия, както беше едно време, не кастинг, ами конкурс, който се прави в България по телевизията, ами беше по-скоро вътрешна селекция и кандидатстват различни хора. И аз реших с моята менеджерка Геновева, решихме да пробваме да се пуснем, като с нея започнах да работя реално след като напуснах компанията на Графа. И тя ме хвана и ми каза, понеже бях изпаднала в много голяма депресия, и ми вика, аз ще направя звезда, нищо не разбирам от музика, гол и бос съм в този бизнес, обаче знам как да правя бизнес, нека да пробваме. И аз, това беше единствения вариант, реално след прекратяването на договора ми, и си казах, окей, нека пробваме. Нищо не губиш. И тя ме заведе в LA тогава, направих първата си английска песен и това ми даде така крила. И надежда, че може би ще се получат нещата. И тя беше човека, който така много напираше за Евровизия. А интересното беше, че аз си го бях записала в един дневник, понеже всяка година, в края на годината си пиша какво искам да ми се случи другата година или примерно две години напред. И съм си била написала Евровизия, обаче въобще не си спомнях. И един ден те, нали, казаха ми, че ще участвам на Евровизия, аз получих паника така тогава от стрес. Не, казах му, аз как ще представям България, това е супер голямо нещо. Нали, много го исках, обаче си отговорност голяма. Да. И так му бях започнала и да пиша мои песни тогава. Не бях толкова навътре в нещата и се чувствах неуверена, но в същото време си казах ми, това ми е шанса, дошло е, хващам го. Аз пък мисля, че нищо случайно наистина не се случва и понякога ти може да не си подготвена ментално за нещо, което идва към теб, обаче то след като идва, значи ти вътрешно си готова, дори да смяташ, че не си. Ами да, аз самото преживяване мисля, че много геройски го издържах, защото те хората не осъзнават, нали, виждаш една песен, която е 3 минути, едно видео заснето, и хората почват да те критикуват. Или пък излизаш на сцената, пак пееш за 3 минути, това ти е момента на, нали, хайлайта на сцената, и почват да те редят, как си облечен, какво си направил, къде си сгрешил, никой не разбира реално какво напрежение е това и колко месеци работа стои за това нещо, защото ние работихме половин година преди това, дато не бяха лагери за писане на песни, докато намерим най-добрия вариант. Да направим видео, събиране на екип. Това е много работа. Отделно от това да се срещнеш с екипи, които да ти направят сценография и всичко за едни 3 минути. Това е месеци работа. И реално напрежението е огромно, защото всеки очаква от теб ти да си най-добрия. Ти да представиш по най-добрия начин държавата си. И тежестта си е така, натиска доста, но и в този момент стана COVID. За съжаление, тази песен, която беше за 2020 година, Tears Getting Sober, тя ми беше по-любима от другата, така или иначе. И двете са ми любими, но някакси тя беше тази, която хората четоха, че ще е на първо място, реално завърши на първо място в бетингите тази песен и хората много я харесаха тогава. Но не се получи. Шанс просто тогава. Да. А какъв беше отзвука тук в България? Смяташ ли, че хората сме по-склонни тук да хейтим, да нападаме, да критикуваме? 50/50 беше положението. Бяха много подкрепа получих, имаше и такива, разбира се, които си ме нареждаха, нали, пак и с бавна песен, с пижама съм била облечена на сцената 2021. Пък аз съм човек, който винаги гледа на запад, трендовете и всичко. Да. И малко сме по-назад в България с мисленето и изразяването.
За съжаление, дори не непременно да сме по-назад, то със сигурност сме първи в това да критикуваме и да си кажем мнението и да смятаме, че ние най-добре си разбираме. И това, че за теб има един екип от професионалисти, които са учили, гледали, знаят какво правят, те си мислят, че ти самата едва ли не си решила днес какво да си облечеш и излизаш на Евровизия да пееш. Което... По принцип, между другото, аз си избрах облеклото, така си го реших, исках да е това, така го усетих. Защото знаех, че абсолютно всички ще са много помпозни, лъскави, с рокли и така нататък. Аз исках да съм аз, да съм различна, да е нещо, което дори негативно хората ще запомнят, защото, нали, очевидно, говориха, че съм с пижама, но пък го запомниха това нещо. Но то много отиваше на цялата сценография. Аз стоях върху един голям камък. Малко приличаше на Малкия принц. Някакви хора така го определиха, което после като видях снимки бяха, да, пък Малкият принц на мен ми е страшно на сърце. И се зарадвах, че с това се го много сладко е определили. Да. Да. Ти самата успяваш ли наистина да правиш на 100% нещата, които харесваш? Има ли проекти, които не винаги са твоите? Ами аз съм човек, който много държи винаги да... Да, на 100%. Не съм сигурна, че на 100%, защото винаги искам още и още, но винаги държа аз да съм си съавтор на нещата, винаги да съм щастлива от това, което правя и изкарвам и давам на хората, защото ако е нещо, което не е за мен, то си лечи. И дори аз, ако съм изкарвала нещо, което не е за мен, нито искам да го пея пред хората, заобикалям го и не говоря със страст за него. Да се опитвам. Разбира се, има такива моменти, но в музиката по-скоро не. По-скоро процеса около музиката. Неща, които трябва да правя, но не са ми толкова покрай приятни. Това. Да. Да. Скоро се задава и твой първи самостоятелен концерт в Лондон, което също е нещо много вълнуващо. Какво всъщност може да очаква публиката там от теб? Ами, там може да очаква... То ще е много интимен, така да го кажа, концерт, в който просто ще си разкажа своята история чрез музиката, ще говоря за песните си, ще изпея някои неиздадени песни също така, които предстои да бъдат издадени скоро. Това може да е нещо изненадващо за тях. Ще ме подгрява Майя на Лани, с която си пиша песните. Тя беше много щастлива, като извънах и казах. Че и ще пеем заедно с нея също, което е нещо ново и за мен, супер, и за нея. Така че има изненади, които... Кой каза, че е имал преди това концерти там, на това място, на което ще пеш? Ами, Еми Уайнхаус, доколкото разбрах, е минала оттам, Ед Ширан и още други големи артисти, които... Значи, тъмън ти е време и ти да си там. Наистина убедена съм, че това ще е много твое нещо. Надявам се. Всъщност, говорихме си за музикалната индустрия в България съвсем бего. Кажи ми, какво от чужбина можем да вземем като добър пример в музикалната индустрия тук? Просто да сме по-отворени към различни артисти, да не сме толкова забити в това, само трябва всичко да е на български, трябва да е един определен стил, защото тук доста... поп-музиката се измести от поп-фолка, което няма лошо. Ние сме балканска държава, но все пак, нали, има и артисти като мен, които се опитват да правят световна музика и трябва да им се дава повече поле за изява. Това, което много липсва в България, за мен е концерти на артисти, да си имаш свой концерт и да пълниш зали или стадиони, или просто да можеш да отидеш на концерт. Защото тук се канят артисти по клубовете, плащаш едни малки пари, свикнал си да ти е всичко много достъпно. Ако не иска не отида на концерт, защото има някъде, ще знам, че ще я видя примерно в някой клуб след 5 дена и ще си платя по-малко пари. Това го има, този менталитет в България много ме дрази. Нямаме култура, не сме научени на култура толкова. Да, и да даваме средства за изкуството, защото всеки се труди, всеки работи и никой не осъзнава колко пари стоят зад един проект. Защото ти виждаш, чуваш една песен и едно видео, но знаеш ли колко струва тая песен и това видео да ги направиш? И колко труд е положено от много хора? Какъв е всъщност процесът по създаването на един клип? Ами процесът обикновено се снима около 12 часа един клип. Ставаш сутрин рано или според зависи, може да започнеш и късно вечерта. Снима се цял ден, наема се екип, осветители,
всякакви други... Да, декор, дрехи, декори, коса, да, грим, стилисти, коси, всичко. Да, гримове. То звучи много забавно. Страни си каже, тая работа... Идеално, отиваш и... Да, но всъщност е изключително изморително и може си овъртайм, примерно, което означава, че трябва да платиш повече пари, всички се напрягат, почва да става много тегаво. Но това доста често се случва в заснемането на видеа. Така че си е доста работа и след това да се обработи и всеки да хареса по веригата, защото не си само ти артиста, който трябва да хареса, ами имаш лейбъл, има хора, които казват това и това и това. И е доста така, процеса тече примерно един месец някъде. Да, минимум, за да стане едно нещо завършено от край до край. А Блум ли е песента, с която най-много те разпознават тук в България? Тя ли е песента, която така гръмва, защото аз, между другото, я бях чувала и просто съм чувала по радиото. Позната ми е, но нямах представа, че е твоя и вече в последствие осъзнах, че е твоя. Това е проблема в България, че много хора са чували песните, но не знаят, че съм аз. И това ми е борбата с България. Как да се наложи тук, да знаят хората, че това съм аз. Но да, Блум може би е наистина най-много се хареса и възприе. Може би тя е най-комерциална. Да. Честно казвам, от всичко, което съм правила. И най-сладникава такава. И точно това ще да кажа, че по-лесно я възприемаш, може би, тази песен. Да, по-комерциална. По-лекичка е така и няма, примерно... Въпреки, че пак има така засегната тема за менталното здраве, но под по-лека форма и хората не го възприемат за нещо по-тежко. Тежко, да. Въпреки, че последната ти песен In Between, тя също е родена от някаква емоция на болка и тъга, обаче слушайки я, не ти се предава тази емоция, предава ти се усещането за сила, за борбеност. Тоест, според мен и тя ще бъде много успешна. Поне аз лично много я харесвам. Днес, докато се оправях, слушах на репит, за да съм в настроение днес. Благодаря. Ами, надявам се, да, това ми е най-любимата песен до сега, която съм изкарвала. Имам и още няколко, които не са изкарани, така че In Between много вложих в нея. Е много различна според мене, защото тя започва бавно, после преминава в нещо тотално различно и е точно като едно... Исках да се усеща като едно пътешествие тази песен. Из емоции. Минаваш през една емоция и после отиваш в друга и, както казваш, да почувстваш една сила, едно освобождаване от това, през което си минал. Според теб самата тъгата или радостта е по-голям двигател, когато става дума за творчество? Според мен тъгата. Най-добрите песни и творчества като цяло света, писателите, артисти, които рисуват и правят филми, всичко излиза от тъга, тъжни моменти. Това е... Аз като съм щастлива не мога да пиша. Въобще не ми идва нищо. То звучи толкова... Сладникаво, много сладно, бозаво, точно бозаво. И някакси няма... Не мога да намеря някаква среда там, където да напиша нещо хубаво. Въпреки, че съм писала и такива. Блум, примерно, е така. Да, Блум звучи като песен, когато си написала в период, в който си... Тогава се чувствах, да, добре, точно се чувствах как разцъфтявам, имах нужда да го изкарам. Но това може би е единствената ми така най-позитивна песен. А другите са... Аз дори не... Те пак са позитивни, защото винаги има, нали, надежда накрая. Аз обичам да разказвам истории, понеже знам, че хората минават много често през различни трудности и когато напишеш песен за нещо, в което човек може да се припознае, си казва, не съм сам. И са ми писали много хора как точно в даден момент е излязла, примерно, моя песен или са чули някоя друга и си казва, това толкова ми помогна в момента, защото нали, от текста, от музиката и всичко, и си казва, точно това имах нужда сега. Аз също съм така с различни артисти и пиша понякога, нищо, че не ми отговарят. Но нещо ти пробвай се някой. Слушам, примерно, някаква песен идва в ежедневието ми и съм в някакво настроение и тя ме удря направо и си казвам, точно, музиката е двигател наистина. А кажи ми за проекта ти с Евгени. Всъщност, вие двамата изпълнявате песента «Хубава си моя горо», изумителен клип и страхотно твое изпълнение, разбира се, с него. Това е една от малкото песни в новия ти период, така, която е на български, ако не се лъжа. Как я възприеха хората тук? Мисля, че добре се възприе. Пак имаше критика, разбира се, че сме променили прекалено много песента, но това е прочита на артиста, да фанеш нещо, защото пък, нали, тази песен според мен е позабравена.
И ние двамата с него се фанахме и той каза, трябва нещо на български да направим. И аз казвам, какво ще е това нещо? И двамата достигнахме до консенсус, че хубава си моя Горо, тъй като я изпълнихме веднъж на концерт и хората реагираха много добре и си казахме, че може би е хубаво да направим наш вариант и да го пуснем хората да си го слушат. Много е хубаво и много въздействащо. Не мога да си представя защо някой би могъл да измисли какво негативно да каже. Защото, нали, когато си по-голям патриот в България, си искаш това, което си е оригинала и да си друго няма. Но нека, да, за всеки си има място под слънцето. На колко метра от земята снимахте този клип е моя въпрос. Ох, колко беше. Забравих, че да ти кажа, беше много високо. Но интересното беше, че понеже аз съм супер страхлива от високо, много ме е страх, но не го усетих се, но не знам. Успя да се потопиш в проекта. Да, хем виждах, че е адски високо, в същото време бях някаква супер, много яка гледка. Идеално тук да направим едно парче на хиляди метри от земята. Много яко изглеждаше и двамата сте наистина страхотни и поздравявам ви за това, че сте се осмелили да направите нещо такова. Беше наистина супер. Така, сега, всъщност, последно вече за клиповете и ще минем и на някоя друга тематика, но тъй като сме в Сердика център, няма как да не спомена, че ти имаш един клип, който е сниман всъщност на най-горния етаж тук на паркинга на мола. Да. Lover's Trial. Как и защо решавате да бъде сниман тук? Ами, търсихме малко по-такова урбан място, което да не изглежда толкова българско, може би, защото горе на покрива е много яко. И с момичетата, понеже ни бяха облекли много така по-модно, по-готино, ни трябваха такива кадри, където да има пространство около нас и вътре в това остъкленото помещение, където пък беше супер красиво. Да. И като го видяхме, бяхме някакви, това е мястото, на което искаме да снимаме. И бяхме много щастливи, че Сердика ни дадоха тази възможност. Виждаме теб самата в много стилове. Да речем, ако гледаме Bloom, там си една, в In Between си друга. Сега днес при нас си трета. Кажи ми, в кой стил ти се чувстваш най-комфортно? Ами, In Between си е моя стил. Но аз в ежедневието си ходя така, защото ми е по-удобно. То оставаше да ходиш цялото. Не мога да ходя с рокли, така на... С курсети. Да. Но артиста Виктория си е винаги... In Between е моето. Bloom беше експеримент, честно казано. Ме като ми казаха, че трябва да обличам розова рокля, бях... Добре, нека пробваме. И беше забавно, де. Отиваше си там много си на видеото. Там си доста повече girly girl, което не смятам, че е твоя вайб непременно. Но... Ами да, аз не се виждам по този начин, за сигурност. Но примерно In Between си е... Си е твоето нещо. Мисля, че изглежда по... на високо ниво. Всъщност Дизел те обличат за клипа ти In Between. Кажи ни с тях, ще има ли продължение на вашата история? Ще има, да. Те много харесаха проекта, много харесаха и фотосесията, която направихме за тях. И бях на тяхно шоу в Милано за рождения ми ден точно. Вау! И ми се обадиха примерно една седмица преди рождения ми ден. Казват, искаш ли да отидеш на шоу на Дизел, на новата колекция на 21 септември? Аз бях, да, точно това подарък за рождения ми ден, не. А пък си бях, манифестирах се през това време, че много искам да отида в Италия тогава. И тъй като ми се обадиха и бях... Супер. Значи има нещо с манифестациите при теб категорично. Значи първо Евровизия спомена. Понякога има, много рядко има наченки, но има явно, да. Явно има, когато си струва да се случи когато така. Когато си струва, явно, да. Това е супер. Да. По-добре такива неща ти се сбъдват, които си струва да ти се сбъднат. Абсолютно, да. Спомена всъщност, че Виктория в личния живот и артиста Виктория може би се различават. Би ли могла да определиш с какво? Как да кажа? Не се различавам толкова чисто като характер, може би като визия. Най-вече се различавам. Нали? В клиповете на сцената... На сцената съм доста по-отпусната, отколкото ако трябва да седна да си говоря с някой непознат човек. Да. Примерно предпочитам да изляза и да пея и да ти покажа какво мога да правя, отколкото да седна и да си говоря. Разбира се, вече съм се и понаучила така да общувам с различни хора, които са непознати. Не е толкова страшно.
Сподели, че си интроверт, а да. Тази професия изисква да си дори крайен екстроверт понякога, може много би. Зависи, честно казвам, mm-hmm. защото има много, много артисти, които са интровертни. Е Чиран, например. Mm-hmm. Например, е интроверт. Аз се запознах с него, когато беше на концерта му тук в България. И пък беше един такъв свит. Точно такъв, какъвто го виждаме, реално той си е свитичък. Да. В същото време той знам, че сигурен съм, че е голяма шматка. Усещаш го, че е скрит. Усещам, да, защото интровертните хора доста често те са прикрити заради свои страхове, но са много сърцати и луди хора вътре в себе си. Просто някой трябва да изкара лудостта им навън. Ти така ли се определяш? Да. Аз съм си шматка. Голяма. Моите приятели, които са най-близки до мене, винаги го потвърждават и казват, че за тях, примерно, съм най-забавният човек, който познават, съм смешна в готиния смисъл, луда и геят, примерно, че не го изкарвам това навън. Но пък аз си подбирам хората, защото това е енергия и не може да даваш на всеки. Не може, аз това щях да кажа, иначе би била постоянно изтощена да си постоянно аниматор. Да, знам екстровертите как съществуват, честно казвам. Това е, има хора около мен, които са такива. И те се прибират скапани вкъщи. Те се зареждат от това да дават толкова много енергия и в същото време се изцеждат. Защото за теб не си остава нищо. Това е. Ти ако по цял ден даваш, накрая какво остава за теб? Аз себе си не бих определила като екстроверт със сигурност, въпреки че моята работа също изисква от мен постоянно да говоря с хора, да ходя на срещи. Тук, нали, да идвам да се запознам с сумати хора, които идват при мен. И до вчера не сме се познавали, обаче трябва да си говорим, все едно сме първи приятели. И това е наистина изтощаващо. Някой път, като снимаме 3-4 епизода, просто се прибирам и заставам вкъщи. Пълна тишина трябва да бъде. Смисъл, дори не мога да слушам музика. Това е истина. И аз имам такива моменти. Понякога. Много рядко, но ги имам, да. Нормално е. Кажи ми сега, участвала си в Маскирания певец. Там ти се налага да пееш песни на Софи Маринова, на Галена. Това е един жанр съвсем различен от твоя. По-рано споменахме, че в България има много артисти, които от поп се обръщат към поп-фолк жанра. Какво мислиш ти за това? Трудно ли ти беше да пееш чалга? Аз си ги избрах, честно казвам. Не очаквах това да чуя. Ами, трябва да си различен и трябва да експериментираш. По принцип, ако беше преди, не знам, година преди Маскирания певец, нямаше да се навия да си избера нещо такова, тъй като аз съм много търсещ човек постоянно, да се предизвиквам с някакви нови неща и си казах, що пък да не пробвам да изпея нещо, което е супер далече от мене. Нямам нищо общо с тази музика. И се изкефих, честно казвам. Мен беше много забавно. Защото аз като малка бях голяма чалгарка. Ма не ти ли че бе приятелко? Къде си била така чалгарка? Бях. 5-6 клас си служах много по-фолк. И си ги знаех всичките песни. Даже на 15 мисля, че бях също. Имах един такъв период. Сериозно? Да, ще падна. Е, балканската кръв. Няма как да избягаш от нея. То си тече в тебе. Ти аз съм закърмена с Софи Маринова. Буквално, като бях малка, си спомням, майка ми и баща ми нон-стоп пускаха само поп-фолк вкъщи. Израснала съм с тази музика, но като станах на 11-12, започнах да слушам тотално различна музика. Сама си я намерих и се усетих, че е моята. Ема, готина, че си го признаваш и че нямаш, не слагаш някакво клеймо на това ужас, нали, не трябва да слушаме. Музиката е музика, смисъл, стиловете са различни, всеки има право да харесва това, което му е на сърце и на душа, защо трябва да осъждам някой стил. Да, с някои неща не съм съгласна в поп-фолка, че се рекламират някакви неща по-пошли на моменти. Да. Но пък има много хубави поп-фолк песни. Има, аз съм съгласна. Аз днес мога да си пусна на парти, ако съм, да си слушам нещо. Значи, вкъщи няма да си пусна, но ако не те поканя на чалга парти, Лора да не се казвам, разбираш ли? Добре. Така ще ни видите някъде. Би ли участвала отново в такъв тип формат? Защото минаваш през X-Factor, през Евровизия, Маскирания певец. Взима ли ти това много енергия или все пак ти дава и много бенефити, които те радват? Взима си доста енергия. Аз бях в един доста кофти период по време на Маскирания певец и това, че спечелих, беше като една награда за всичко, през което преминавах тогава.
Но пък отделно от това се чувствах много готино. Това беше нещо много различно за мен. А вярваш ли, че ще спечелиш? Не, аз всеки път си мислех, че ще отпадна. То малко като с секс фактор и там на всяка елиминация, на всеки концерт си казвам, аз си тръгвам. Няма, не съм се справила много добре. Много си миличкото. Аз съм така всеки път. За Евровизия, като бях, си викам, сега няма да продължа на финал, нали? Какво ще прави? То почва една въртележка в главата. Хората сега ще му плюят, ще кажат нещо. Но това са си вътрешни притеснения и несигурности, които... Как се бореш с тях? Просто бидейки много активна и действайки против притесненията си, или пък се осланяш на някои хора, които имаш нужда да ти кажат, давай, ти си не, можеш. Не, дори това не ми помага понякога. По-скоро имам като някакъв вътрешен бутон за апатия и когато стане супер напечено вече и виждам, че не издържам напрежението, все едно превключвам и влизам в тотален режим на апатия. Така бях по време на Евровизия. Те ми се смяха даже, защото примерно бяха кабинки една до друга и всеки си има своята кабинка. Обаче от дясно пее една мадама, примерно крещи, така супер силово пее. От другата ми страна някой надава вой и пее и те се надпяват всички, като по филмите. И аз вътре стоя, имах една перука и така си реша косата. И ми като ти си луда. Няма ли да пееш? Не, не искам. Как така? Той просто е била надута главата в този момент. Не, просто за да съхраня емоцията в себе си, трябва да правя нещо друго, което не е свързано с това. И примерно да реша коса, беше по-приятно, колкото и странно да звучи. По-спокойно да ти е. Да. Тоест, когато спечели маскирания певец, каква е емоцията, която изпитваш, когато си толкова убедена, че нещата няма да ти се получат, а те взиман, че се получават, че и свръх? Много се зарадвах. Аз тогава наистина не очаквах, но като останах на финал, естествено се и надявах. Си казах, един път да спечеля нещо, ще е готино, нали? Защото, нали, се съм много близо до финалите на различни предавания и участия, но не съм стигала така да спечеля нещо. И много, много щастлива бях тогава. Много се зарадвах. А би ли отишъл пак в такъв тип формат? Много зависи от формата. Аз него го приех, защото съм зад маска. И ми беше интересно... Цялата психология на предаването ми беше интересна. Как мислят хората, как ти звучи гласа, как те разпознават или пък не. Те до повече от половината предаване не можаха да се сетят, че може да съм аз. И това ми беше много интересно като експеримент. Но ако е друго предаване, не знам. Може би бих се впуснала, да. А би ли отишъл отново на Евровизия? Мислила съм си го. В момента не съм на такъв етап. Може би зависи. Зависи много от обстоятелствата. Но това се случва веднъж в живота, според мен. Да го повтаряш, ако дори да имаш възможност, някак си искам по-големи неща. Айде да, но ще ти се случат, убедена съм. Взимаме cheers, да си кажем, с това кафе кажем, от Неспресо. Да. Много им благодарим. Супер. То е стинало, докато си кажем всичко, пак, но няма проблем. Пак е добре. Много си сладичка, бе, миличкото, то притеснително. А сега не се притеснявам. Ма не, просто ми е много мило как казваш, че нали се не вярваш в това, че нещо ти се случи и се... Ами, по принцип, предпочитам да съм по... не песимистична, но по-реалистична. Ако винаги съм... в моменти, в които съм си мислила, че вярвам супер много в нещо и съм някаква убедена, че ще се случи, то не се случва и аз после съм... супер смачкана. Да. Много съм емоционална и чувствителна и предпочитам да си казвам, това няма да стане. Пък то като си става, нека си става. Нека. Да. А как реагираш на това, че сега има все повече хора, които се вглеждат в теб, следят те за грешки, наистина критикуват те, коментират те? Но вече не ми пука изобщо. Пак ли е бутона апатия включен? Не, просто започнах да работя върху себе си и осъзнах, че аз знам какво правя, знам какво давам, знам колко работа върша за тия проекти, които изкарвам. И не го правя... Аз го правя и за себе си, не само за хората.
защото и за родителите ми го правя, и за близките ми, за абсолютно всеки, който се намери в моето изкуство, е добре дошъл и съм супер щастлива. Който не е, просто може да подмине. Не го разбирам това, защото трябва да храниш постоянно някой. Има хора, които се хранят от това да нарежат някой да, друг. Да, има, за съжаление. И по принцип никога не съм се впечатлявала от коментари на хора, дори лоши. Имало е някакви моменти. Може би много в началото се засягах по пътя си, но после спрях да чета. Аз дори до ден днешен никога не си отварям коментарите за нищо. Как успяваш да се сдържиш? Не ти ли е интересно не. Да видиш? Не, защото предпочитам да се изключа от това нещо. Не знам, така съм свикнала. Странно е. Разбира се, виждам понякога. Да. Но, примерно, негативни, ако видя, почвам да се смея. То е толкова смешно понякога, че... Хубаво е, че го приемаш така и че не си толкова податлива на критика, защото знам, че хората могат да са много злобни понякога. Податлива съм от близките си хора. Е, там ако обичам някой и, примерно, той ме критикува по негов си начин, който, примерно, ще ме нарани, тогава ми е много кофти. Ама, примерно, някакъв непознат човек, дето нито ме знае аз коя съм, нито пък аз знам, че той съществува, къде да се засегна. А когато те срещат на живо хората, без значение дали ти говорят на български или на английски, очевидно те не знаят как да ти говорят. Предполагам, странно ли е за теб да идват да се снимат, да искат автографи от теб или се свиква с това? Не, на мен ми е много мило като дойдат. Виждала съм много пъти, че се спират да идват някакви хора. Примерно гледат ме отстрани, шушукат си нещо, даже са ме сочили. Но не идват. И ми се е случило много пъти на... някакви магазини, на бензиностанции, влизам и чувам моя песен и примерно жената на каста казва, ти не си ли това момиче? Викам, да, съм. Аз съм момичето. Да, доста често не ми знаят името. Разпознават ме като физиономия, но не ми знаят името. Това е странно, но пък аз реално, да, сега ти казах, че Блум съм я чувала и не знаех непременно, че е твоя. Какво би могла всъщност да направиш по тази тема? Не знам, все още го търся. Тук маркетинга. Да се маркетинга седира, ако е удобно. Да. Сега ти ни каза, че имаш неиздадени песни, които хората ще могат да чуят в Лондон. Можеш ли обаче все пак да ни подскажеш нещо друго, по което работиш в момента и за което ще ни е интересно да разберем? Ами много скоро изкарвам коледна песен, коледен проект, която хората ще могат да чуят и видят видеото. И нея ще си изпея в Лондон, защото е точно пред коледно, такова много кога ти е приятно датата настроение. В Лондон? На 4 декември. Айде хора, всички да сте там, които сте в Лондон и ни гледате. Да, ще се радвам много. Иначе предстои ми следващата седмица шведите, с които работя, идват в България, ще си имаме 10 дена да си пишем песни. Нямам търпение, защото съм си написала около 10 различни бележки с текстове в телефона и просто искам да го изкарам това нещо и да направя поне 5 песни нови. Точно това ще да питам дали имаш така някаква квота, която се стараеш да си изпълниш. По принцип бих искала 10 да направя, но знам, че няма да се случи, тъй като процеса е... Нали, можеш да направиш 10 песни за 10 дена, но колко ще са добри, да. Зависи. Стараеш ли се да изпипваш всичко до... Много. Много. Дори демата, които правя, винаги ги изпипвам до... Коледната ми песен, например, която ще излезе, направихме я за 10 минути и я измислихме като мелодии на края на една друга сесия, която имахме и седахме. Просто и аз казах, от Warner искат коледна песен, а то беше лято. И си казвам, трябва да нещо да направим по въпроса и и седнахме с една китара, аз им казах, че не искам да звучи толкова коледно, колкото другите, нали, чизи песни коледни. Да. И седнахме и Майя, момичето, с което пишем, почна да пее някаква мелодия, аз почнах след нея да пея нещо друго и това го записахме на телефона си едновременно. И след 10 минути бяхме, ние имаме, супер, значи остава утре да напишем текста. Стига. Написахме го за 2 часа, записах демото, в което ми отне около час и половина, изпратих го на Warner, влюбиха се в песента и казаха, супер, изкарваме и трябваше
всичките вокали, които бях записала, бяха достатъчно добри, че не трябваше да я презаписвам наново. Да. Уау, т.е. това наистина е един 10-минутен проект, нека го наречем така, който се превръща в реалност съвсем скоро. Да, много странно. Има такива проекти, те са веднъж на, не знам, високоста, да е вероятно се получават, но ги има. Но се случва, това е готино. Случва ли се често обаче да ти поръчат песен? Да ти кажат, трябва да направиш коледна песен, без значение, че то е юни и ти си на море и ми, съвсем... Тя тази песен се говореше още от началото на годината, че трябва да правя коледен проект, но аз се го отлагах, защото хич не ми беше коледно. После пък преминах през раздяла, въобще не исках да чувам за Коледа. И някакси се бях фокусирала в други неща, обаче вече като опря яйцето до, както се казва, и казвам, добре, това е момента, трябва да напиша, иначе в противен случай трябваше да взема някое готово демо, което те ми предлагат и да го направя, което на мен не ми харесва. А всъщност ти имаш една предишна коледна песен, ако тя не се е кавър, лъжа, кавър, да. Да, всъщност от нея ми дойдоха многото слушатели в... Да. Spotify. Е, добре, и след като точно покрай този кавър, аз помня в едно интервю ти казваш как се... Не, в твой Instagram профил беше качила видео, в което разказваш как от 40 000 месечни слушателя ти се събуждаш след няколко седмици и те са почти милион. Да. Заради коледна песен. Защо не искаш да задълбаеш, например, в тази тематика, чисто като бизнес решение, да направиш още повече такива коледни песни? А, възможно е да задълбая, но там въпросът е, че не искам само това да е фокус, но примерно миналата година беше това, трябваше да направя кавър. Аз много не исках да го правя. Ето това е нещо, което примерно не исках толкова да го правя. Защо? Ами, защото... Не е твоето било просто или... Тази песен на Марая Кери много, много е насадена в времето и някак си тогава реагирах остро и казах, тази песен аз не искам да правя, те не мога да я слушам. Той се е включил, да, как? И... Същевременно обаче, нали, като направиха този аранжимент, който е по-минимал, минималистичен и с пианото само и в мой стил, така да го кажа, си казах, добре, така може. И го направихме и те успяха да я бутнат по различни плейлисти. Всъщност дори звучава в Лондон на един Christmas Market песента. Мои приятели ми я пратиха и защото като ние стоим, слушаме, какъв е този глас, много ни е познат. И като това Виктория. И беше готино. Та сега се надяваме с авторска песен вече да отново да постигнем резултати. Сигурна съм, че ще е така. Отива ти, въпреки че може би не е твоята тематика, но според мен... Ами тази специално много, може би е най-искрената ми песен, която съм писала до момента. Супер много си изля душата вътре, въпреки че стана много бързо, просто съм имала нужда явно да го изкарам. И ми е точно толкова любима, колкото In Between. Вау, а значи ли пак, че има много тъга събрана в нея, която... Това е, може би, най-тъжната ми песен до момента. За Коледа. И толкова весели песни има за Коледа. Хъж, трябваше нещо малко по-минорно. Има хора, които страдат и са самички на Коледа. Така, нека да има и за тях. Да заслужат и те. Стига Марая Кери. Да. Или ако слушат твоята, да е твоя кавър на Марая Кери, за да е... Или нея да се слушат. Като им е весело, да им е весело, като им е тъжно, да има... Аз съм винаги на този принцип. Трябва да има от всичко, за да може да си задоволяваш емоционалното състояние. Съгласна съм с това. На мен едно пиленце ми подсказа, че друго нещо, което задоволява твоето емоционално състояние, сигурна съм са твоите кучета. Защото се оказа, че имаш 5 кучета. Как се издоби с всички тях? Ох, ако мога да имам още... Бих имала. Зависи къде живееш, просто предполагам. Не, то не е доживеенето. Аз мога да си взема още едно, например, но не мога да си позволя. Времето не ми стига. И се измарям супер много. По принцип не ги гледам 5-те наведнъж. Майка ми гледа 3 във Варна, аз гледам 2 в София. Но доста често си ходя до там и ги събираме заедно. Миленьки. Което е готино. Те си гутница, много са сладки. Имам си един мъжкар единствен, всички други са женки. А те всъщност някои от тях са спасени, доколкото знам. 4 от тях са спасени. Първото ми само е купено, защото много ми беше мечта да имам куче, Golden Retriever. И като станах на 18, понеже нашите не ми даваха да си имам куче, първото нещо, което направих буквално след рождения ми ден, отидох и си купих куче.
Значи моята история е абсолютно същата, защото аз също на 18, аз толкова много исках куче. Нашите винаги, ние сме гледали котки, защото не ни е било чуждо това с кучетата какво се прави. Аз самата си мислех, че просто като имаш куче, излизаш на кафе с приятелки с кучето. Ти смисъл, не схващах, че то изобщо не значи това. Взех си куче и всъщност второто ми куче също е осиновено. То само си дойде вкъщи. Абсолютно съм убедена в това, че той просто беше на улицата и се прибра с нас от разходка. Така че знам каква емоция е това да прибереш едно клето създание, останало на улицата. И много ти се възхищавам за това, че си го направила с още няколко животинки. Да, аз второто ми кученце е осиновено от приют и другите вече са ми от улицата, така прибирани. Имах още две, по принцип, но на тях им намерих дом, защото моя мъжкар просто не се разбира с други мъжки. А те бяха мъжки кучета. Той си е свикнал само с жени в неговия харем. Не му е някой да му разваля реда. Да, но едното много трудно го преживях, защото живях с него една година. Те бяха най-добри приятели, обаче стана тинейджър. И почнаха да се карат. Нямаше как да стоят на едно място посмъртно. Но до ден днешен ми е страшно така. Нищо, ти пак знаеш, че си направила най-доброто, на което си способна, за да можеш да... Просто мисля, че той ме обичаше повече от моето куче сега. Оле! Което е? Нищо. Нали има хора сега, които не го обичат и се грижат за него? Така че, да. Чувате ли се с хората? Много рядко. Годината, на две години веднъж. Да. Наскоро го видях и видях, че е добре, но той вече не ме помни, което ми стана също много тъжно, но не го бях виждала 3 години. Нормално, то времето пък си се е изнизало. Аз ти подарявам един ваучер от Сердика Център и искам да те попитам къде би го изхарчила днес. Много благодаря първо за ваучера. Бих го използвала за... Ще ходя в един приют за кученца, където искам да доброволствам и ще им подаря лакомства. Ох, искаш ли да отидем заедно да ги изберем? Хайде. Хайде. Влизаме в петне да видим какво можем да изберем за животинките. Обикновено какво взимаш за животинките, когато ходиш в един приют? Ами обикновено имат нужда от храна, гранули, в повечето случаи. Може и лакомства, така че добре, нека да видим какво може да им изберем. За кученца ли взимаме предимно? Кученца, да, основно за кучета там, където ще отида, да. Хайде да видим сега. В кой приют ще ходиш ти всъщност? В общинския приют, там имат питбулчета и ми вписаха от тяхната страница, че много биха се радвали да отида да разходя кучета и ако мога да им помогна с каузата. И аз веднага го приех при сърце и си казах, да, супер, много искам да отида и да ги видя и ми разглеждах снимките, толкова са сладки, направо. Айде, моля те да дойда с теб, айде, има ли как? Има, разбира се, нека да отидем заедно. Ох, супер. Ще ги разходим, ще им дадем храничка. Ох, много се радвам. Ще ги нагушкаме, миленките, да получат малко любов. Да, то всъщност има ли значение кога се ходи? Може ли човек да отиде всяка когато събота, реши? Всяка събота се ходи между 10 и 2 часа. Ох, супер! Ами айде, значи отиваме с теб. Всеки, който има желание, може да дойде и да доброволства заедно с нас. Виж, явно не случайно сме застанали точно тук да си говорим. Аз ти предлагам да вземем този най-голям. Да, и аз съм за, защото е 18 кг, което рядко се среща при храните за животни, така че е супер идея. Ще ти помогна до колата, мислиш, че трябва помощ. Дибаме. Те ми пишат често такъв тип приюти. Това, защото не съм и си осиновила кученце приют. И те знаят, че реално ти си човек, който би могъл да отрази това нещо. Аз им помагам моя фейсбук, примерно личния ми фейсбук. Ако влезеш вътре, искаш да излезеш те, брат. Споделям само кучета за осиновяване. Нищо друго. Дори песните си не споделям там. Само животни. А намират ли се всъщност от Фейсбук хора, които да си търсят? Много трудно. Много е трудно. Не знам, защо така хората са резервирани към животинките. Брат ми сега много иска да си намери котка. Така че ако намериш кота някъде, направо не пращай. Фейсбук е пълно с котета, кучета. Има, аз бях харесала още едно, щях да си го осиновявам. Бях на ръба, обаче жената не ми отговори 2 или 3 седмици. Аз си писах директно, викам, искам го това куче. Тя ми вика, ами те го осиновиха вече. И викам, браво. А ти вече си го искала това куче. Аз се влюбих, просто видях я и даже... Май бях измислила име. Просто го видях кучето и си казвам, искам го това. Да, аз много ми прилича на първото ми осиновен. Ето, тя ми е много, много ми е специална. Такова куче не съм виждала другаде. Толкова е смешна.
Има супер криви крака. Дълга е като автобус. Ама мъничка ли е? Ей така голяма е, средна е, но е с къси крака и криви. Те са е така изкривени. И е много смешна е Рая. Я кръстих тогава. Моята Кая е първата ми, Марковото ми куче. Е Кая, тя е френски булдог. А другото си любената куче е, го нарекохме Найро, защото всъщност преди време, когато някъде са намирали момченце, оставено бебе, са го кръщавали Найден. Uh-huh. И всъщност оттам ние решихме кучето да се казва Найро, с майка ми го решихме това и помня как вече бяхме осъзнали, че той две седмици беше при нас, но ние търсихме дали някой не си го изгубил, защото всъщност той беше много малък и беше много чист. Не изглеждаше като улично куче, което да си е било на улицата през цялото време. И всъщност няма да забравя, когато ми писа една жена и каза, ами това куче май е на една баба от квартала ми, а той вече две седмици е при нас, ти със съзнанието, че това вече си е твоето куче. Да. Ние тогава плакахме вкъщи от мисълта, че ще трябва да го върнем, но за щастие се оказа, че бабата си има нейното куче, Найро си е наш и той остана при нас вече 5 години. Милички, голяма любов е това. Да. Айде да взимаме тогава с ваучера. И е супер, супер каза, за която научи. Благодаря, че вдъхваш кураж на всички хора да го правят. Ти знаеш ли колко кучета са? Има едно, дето аз така си харесах. Той е много грозноватичък, обаче едното му око е по-малко от другото и се казва Брауни, му викали секретарката и всички са влюбени в него. И никой не го осиновява и ми е толкова мъчно. А старичко ли е, че не го осиновяват? Или просто, защото изглежда... Според мен, защото е урофан такъв един. Няма някакъв много красив вид, обаче според мен това му е чара. Аз съм много обичам такива кучета. Не искам да ми е мега красиво куче. Да, няма нужда да е съвършено. Аз преди се грижих за едно кученце, то там ми тръгна страстта, нали, за приюти и такива неща. Че беше инвалид, нямаше крачета задни. И аз му купувах чорапки, такива специални за крачета, да не си ги дере, да, защото му кървяха постоянно. И никой не се грижеше за него, реално беше в един хотел изоставен и там да си прави, когато си прави в стаята. И аз ходих, разхождах от кой го осиновиха накрая в Лондон. Много се радвам. Има хора с големи сърца. В чужбина осиновяват повече, отколкото в България. Тук много е странно, но аз имам много неприятен опит с ветеринари, защото Кая, тя е френски булдог, аз ти казах. Мога да ти препоръчам, ако Тодоно не ми се налага пак, но тя направи дискова херния и беше с парализа на задните два крака. И всъщност те се влачиха и така нататък. И на мен лекарите ми казаха, ми няма какво да стане, нали, или ще я гледате така парализирана, или може да я приспите. И аз казвам, вие добре ли сте? Смисъл, как това са опциите, които ми давате? Две седмици си взех отпуска, бях плътно вкъщи през цялото време с нея. Правих и физиотерапия, всякакви упражнения и на втората седмица тя си проходи. Браво. И до ден днешен ходи, тича, играе си с други кучета, с Найро се гонят постоянно на градината в нашата къща. И браво. Като цяло смятам, че човек не трябва да се отказва пред някакви трудности или да каже, ми моето кученце не може. Да. И да вземеш някакво друго решение. Което... Моето едното е така. Добре, супер, благодарим ви. Си. Чао, лека работа. Или искате още малко? Айде малко. Ще справим, но можем още един да вземем. Още два даже. Връщаме се набързо в студиото, за да те питам няколко блиц въпроса, без които просто не мога да те пусна да си тръгнеш. Кажи ми, кучета или котки? Двете. Ясно. И двете, мисля, че ще кажеш категорично кучета. И котенците са сладки. Миличките, така е. Би ли имала и котка? Да, много искам. Напоследък се повече искам котка, обаче няма да моя мечо няма като. Това мъжкара е страшна работа. Страшна. Евровизия или маскираният певец? Евровизия. Руса или червена? Червена. Правилно. Евгений или Филип Буков? Сега. Какви са тия въпроси? Виж, това, че не я зачекнахме тази тема, не значи, че не я знам. И двамата сега. Те са много различни, ама и двамата са много готини. Измъкваш се тук, но добре. Още един татус или още едно куче? Може би татус, защото просто нямам възможност за повече кучета. За повече татус имаш ли възможност? Има още малко място. Добре, има, значи. Балада или денс парче?
Балада, защото много повече емоции изкарвам там. Стокхолм или Варна? Варна. Любимия ми град. Много обичам Варна. Аз се асоциирам с Варна. Ако ме питаш, сърцето ми е оттам. Не съм от София. В смисъл нещо се объркало просто. Варна е. Има някаква магия в този град. Факт, абсолютно. Да пееш в студио или да пееш на сцена? Не мога да избера, честно казано. Тук бих казала и двете, но напоследък ми се случва само студио. Но се надявам повече и на сцена да стане. Аз също ти го пожелавам. Тишина или шум? Тишина. Пиано или китара? Пиано. Много ти благодаря, че беше благодаря нас гост. Благодаря и аз. Беше ми наистина много приятно. Вие не забравяйте да се абонирате за канала ни, да цъкате всички видове камбанки, които ви излизат тази тук. Не. Благодаря ви, че гледахте и следвайте ни за следващия епизод.